Друго вземе. Добре. Не сме май тука и ци. Добре. А? Точно тука сме. Има ли следи? Според мене сме тук нагоре. Ай, може и спаса. Ай, тук нагоре сме. Така ми дава така. Ето те по потрая. Пас кроватка ли ще ти има? Не, това е пътека за мотор труд. Давайте, кой път ми направи? Давайте първи. Дай от това. Не, ма, че си, дай от това, скъс.
тука, тука. Тука много врул. То не че там е, там е същото. А от десно не може ли вече? Що фанана там бе? Давай от десно покрай боровете. Тук става много голем батак, бе. Може би е там. Тук други мотори не са минавали. Не. Еми връщаме се. Да, не, да, не. Ама е там беше вързано на едно дърво флагче, бе. Е, да, имаше флагче, да. Значи сме изпуснали пътеката просто. Наляво, нали? Да, отклонили сме се, връщаме се. Зад този склон е. Зад този склон. Ама къде ще идеме? Не знам, нека ви хвърли се тручива път. Ми айде да го куцнем, айде да обърни се. Айде да видим къде ще идеме, палето ще дойде. Ние последните лесно ще ги намерим. Това са 7 мотора, няма къде да не видим следите. Чай да го пробвам нагоре да видя докъде ще иде. Има ли път? Нема ли път? Не виждам път да има. Май има път, да!
Е така. Давай! Ако се пущим всичките... Бегай, чу не иди! Няма свършване, нали? Ама тя отива на различно место, беги дойми надоле. Идвай, идвай! Тя не отива там, къде трябва да иде. Но по принцип по-леко път тук ден да се заиграме. А, затова да. Измерям се бързо. Долу на десно дръж за вина. Хайде, давай. Давайте, давайте. Бъде, има такова. Сега да ти го снимам този мотор за такова. Долу просто ни нагайдат. Сигур! Да, да. Thank you.
Трябва да си сложа очилата и аз се окюравих. Къде е лоня, бе? Иде! То се стъмва късно вече. Да, ма надолу. Не знам, тук за пръв път минава. Датчикът ти е за смен. Датчикът на картера ни се газове. Дали? Да, щом така почва да гасне, сега ще става все по-зле. Почава да се запушва. Това къде седи то датчикът? Не, тук е на това. От душника къде е това малкото мъсло. Ага!
и ще ти светне една жълта лампа, ме ми светна и аз си мислил, че и така крак със светли, една много тежка цела пътека и аз си мислил, че това може да работи без него. На другия ден бац, угасна на Костелево и нема палене този мотор. Как беше станало на тази пътека, какво ще я правя, не знам. Ти имаш два? Направо втора, нали? И ти? Не е ли тук нагоре? Браве! Айде, чичи! Привет! Айде, готови ли сте? Мисли бе, че да. Починете една минута, защото тук е става, почва тегава пътека нагоре. А? Тегава пътека? Да. И... Учила са си, ужита, че има клонки. Върнал съм се от чак от некъде си. Ами давай. А там е се. Нагоре, карайте по мене. Немаше как да ни намерите, защото то се разклонява на 1000 места. Въпреки, че последи така, ако се кара, малко се разходихме тебе, ама ще те черпиме на бира. Това ще я кажа, аз не отказвам по една биричка.
Как смело се разхождам, а не съм си взел двутактов вътечност. Не мога да си направя премикс. Дано да издържи това.
Чукнахме я и та. Нищо особено. Па не ли си се долу уселно? Нищо особено, Балкан да гледа. Е, па не ли уселно? Ето двери много тарешка. Не, уселно е зад оня. Това е усенов влак сигурно тук. Абе, това е зверина там? Това е зверина? Това е зверина там? Това не е зверина. Това е реката, а това трябва да стане. Това са фотоволтаици, бе, не са ли такова? Не, не, това са парниците. А, тия за краставиците. Да, да, да. Ей, на тая могила са уязди, е, Герасим! Абе, един тръгна и тръгна всички като овци. Не, аз си бех намислил да дойда. Е, ма искрен ти го открадам. Аз искрен мислих, че тръгнах за Камици. Ясно. На коя цвайка? На колко? Могат, направили сме и. Направили сте. Всичко има. Да, нали служихме такова? Върт. Не ли е тук на най-гадното место? Не, е тук отдолу, бе. Е, да. Ама там нема пипа. Как да го пипа? Не, бе, може малко. Ама. Ма да виж колко дават. Ти това не изхвърлихме ли го, бе? Е, какво си направил това, е? Ти не си, ти ли си го служил пак? Не, бе. А, значи сме си го служили. От... Его е винчето отзад. Да, да, видех го, ама. Ама те толкова хуй пречи. Да. Виж това, го ще карам така, аз не ми е най-най-проблем. Не, некой, ако има клещи там на тръстена, ще го въртнем. Аз имам. Е, там ще го въртнем. Да се не бавим. Е, ние, да ми чакаме, той ми ходи на това. Ай, ми вади ги тогава. Ама той трябва да е боза, защото май изкипе целата. Така си вентилаторец, вентилаторец.